Здравейте, днес ще ви покажа как да си направите ето такъв банер като тапет. Ще го направя в различна тема от Minecraft. И мисля, че ще си остана с този банер, който сега ще направя, зависи как ще стане. За целта, за да направим банера, ще ни трябват ето тези две програми. Cinema 4D и Photoscape. Сложете си ги някъде на бързо набиране, така аз го наричам. След като направите надпис с Cinema 4D, просто сега не искам да ви показвам как се го правя, 3D надпис. Всъщност ще ви покажа всъщност по настройките какво трябва да пипате, защото може би не знаете как се прави такъв надпис, който отзад позира, а няма черно и да прилича на ето това на YouTube. Ето като логото. Именно за това са измислили логотата, за да можеш да си го слагаш на видеото и да прозира самото лого. Примерно, добре, ще паузирам малко, за да направя моето надписче. Само за малко се връщам, докато направя надписа, да ви покажа, че виждате ето тези линии, които са ето тук. Трябва надписа да се побира в тези линии. И сега да попипаме по настройките. 1920 на 1920 на отдолу, знаете си, 1080 Full HD. Save. Обаче преди да го сейвнете, така ви е променил ъгъла, сигурно. На всеки, който използва тази програма, би трябвало да му се случи. И на сейв давате директно да ви го сейвне на десктоп. И укрещавате. Тук давате Alpha Channel под всички. Alpha Channel. И тук PNG. Формата да е PNG. На Options отивате на Transparency и там му давате ето такова тикче, двойно тикче, при което му давате Rend. Докато заради ще се рендне малко, рендва се. И когато тук ви покаже надписа, значи вече е на десктоп. И както го виждаме е ето тук. И тъй като аз вече съм направил един надпис, ето ще го делитна. И ще сложа ето този. Сега е момента да използваме Photoscape. Слагате си в редактор, отивате в редактор. И тук директно ви отваря ето тези. И след като сложите ето това, ние избирате с някаква снимка от Google, да е 1920 на 1080. Так. И слагате тук фото. Слагате това поленце фото. И избирате вашия надпис, който е директно на десктопа. Евгиз банер. Subscribe, like. Окей. Так, намаляте го и го слагате някъде.
слагате си други картинки, които искате, намаляте ги. И аз ще сложа банер subscribe. Лайк. Чакай, тук ще ти направи. Не, фото. Ето една бомба ще сложа. Окей. Не, а къде беше това? Добре, тая бомба може би няма да е слагам. Редактор. Изрежи. Тая бомба директно я махам, защото за нищо не става. И слагам логото на YouTube. Фото. Къде беше документс? Не, десктоп. Абе. Downloads. Да знам къде е. Documents, visual, pictures. А, трябва да на pictures. Много съм зле. YouTube, logo, да. И от тука запиши като и директно на десктоп да се казва Таджаджа. Сейф. Високо качество на макс. И вече ви е сейвнато на десктопа, съм да го намеря. Да. Сега ако ми отвори, добре. Тук давате Set as Desktop Background. Чакайте малко. И ето, вашия банер е готов. Това беше от мен. До следващото видео.